Новини се насочваме към Италия, за да погледнем към италианската мода, но не пътешествайки до там, а чрез книгата на професор Любомир Стойков «Световната мода», трета част, посветена на Италия. Нека да видим как мина представенето й. Тя е двуязична, на български и английски език, луксозна и приканваща на пътешествие, в необятния и зашеметяващ свят на модата. Посоката този път е Италия. Модата не е просто да си вземеш една дреха и да я обличеш. Ти трябва да знаеш материята, трябва да знаеш историята, цивилизацията, културата, кода, който е закодиран в съответното облекло. Това прави хората истински щастливи. Разбирачите. Книгата е посветена на италианският моден дизайн и на постиженията на едни от най-великите творци в историята на модата, като Армани, Версаче, Кавали и много други. Професор Стойков се е постарал да анализира основните насоки в италианската мода и да разгадае тайната на нейния успех. Ние не можем да се представим днешната италианска мода без такива емблематични икони на красотата, като София Лорен, Джина Лобриджида, Клаудия Кардинале, Моника Белучи, някой Орнела Мути, или пък музиката и изпълненията, песните на Адриано Челентано, Джани Моранди, Андреа Бочели. Това са знакови ценности, без които ние не можем да си представим този тип красота, този стил и всичко това, което аз наричам италианска мода. Предговорът към книгата е написан от негово превъзходителство Стефано Бенацо, посланник на Италия в България. Като добър познавач на италианската мода, ето и неговия съвет. Убеден съм, че не е необходимо да се обличаме в дрехи от 2000 евро, за да бъдем в крак с модата. Модата сама по себе си е една покана към всички мъже и жени да използват повече фантазията си. Събитието завърши с ревю-спектакъл, на който свои произведения показаха дизайнерите Албен Александрова, Жана Жекова, Милка Александрова-Бучи и студенти по мода от Националната художествена академия.